Слава на Господа! Днес с Божията помощ, така темата мене. Важно е да разпознаваш кой ти говори и кого следваш. Ще ви кажа защо. Някой път казваме, ние сме християни, ние сме изпълнени със Святия Дух. Бог не говори, много пъти чувам хора, които казват, Бог ми говори. Слава на Господа, но искам да кажа, че понякога може да говори някой друг, не само Бог. И ще приемем Словото Божие да им кой говори на човека като цяло и още повече като християни. Това е наша лична отговорност да разпознаваме този, който ни говори. Ще ви кажа защо. Понякога човек прави неразумни, взима неразумни съвети от много хора. Той казал нещо, другия казал нещо. Трябва да кажа, че при Бога винаги има мъдри съвети при Бога. В Яков 1:5 казва така: ако някому от вас не остига мъдрост, нека просто свяра и Бог ще му даде. А сега дали Бог говори днес, сега ще има Словото Божие. В Исус 4 глава Словото Божие казва, че Бог е направил устата. И този, който дава на човека да говори, той не говори ли? Този, който прави човека да чува, той не чува ли? Сега дума, всичко, което го има ни като говор, мисли, действия, да виждаме, да чувстваме, това всичко има Бог в себе си. Така че, сега, искам да кажа, че Бог и днес говори, но дявол и той говори и днес. Сега ще трябва да размишляваме малко в това, кой за какво говори, с каква цел говори. Сега първо, Йоанна 10 се казва така: къде се идва да открадне, да заколи и да погуби. Това е дявола. А Исус каза: аз дойдох да имате живот, че това вечно. Виждаме ли се, че и не идва да убива всичко лошо, а Исус каза: аз дойдох да имате живот и той е изобилен. Виждаме яркият контраст между черно и бяло. И сега въпросът е така, че как да разпознаем кога говори Бог? Искам да кажа някои основни неща. После ще им към Словото Божие, по-скоро. Бог говори днес за да те насърчи преди всичко, да те предупреди, да те подкрепи, да те увери, че Той е с тебе, въпреки всичко това, което преминаваш. Ще кажа защо. Когато човек е добре, като че няма много нужда Бог да го насърчава и да го назидава и да го подкрепя. Но когато човек преминава през различни изпитания, тогава като че има повече нужда така да бъде подкрепен от Господа, Бог да му каже: не се присясвам с тебе. Но в същото време Сатана и той говори с сил. Каква е целта Сатана? Да те обезсърчи, да постави под съмнение Божите обещания и да разкрива и вярата ти. Сега, чекам тези неща. Йоанна 8 глава, че ще казват относно това, кое е Сатана. И трябва да знаем, че той не се е променил, той също и днес. Словото Божие казва така. Йоанна 8 глава, ще си казва така: вие сте от баща дявола и желаете да вършите похотите на баща си. Той беше от край, че ви го убиец и не оставя в истината, защото в него няма истина. Когато изговаря лъжа, от своите си говори, като лъжец и на лъжата баща. Всъщност той наистина и днес продължава да действа. Това е неговото естество, това е неговата същност. Няма да ви пределим пастор Кончев, 50-та църква, каза една много интересна притча. Сега, една жаба и едно животно къваща, дето един скорпион, стоим на брега от една страна и трябва да пливат през реката. И скорпион каза на жабата: дай се качи върху тебе, ще ме приведеш на другия брег. Жабата каза: не мога да качи, защото се качи върху мен, че ме хапиш и ще умра. Скорпион казва: не мога да хапиш, защото ако да хапиш, ще умрем двамата страдани. И жабата повярвала. Скорпион се качи върху жабата и тръгна да плуват. И плували колко плували и в средата на реката скорпион хапал жабата. И жабата е чува, агонизирайки умира и каза: защо му хапя? Защото каза: това е моето естество, това е от мене. Няма как да се затача. И мисълта ми Словото Божие казва, че дявол е открие, че е убиец, и така че нищо добро няма какво да очакваш от него. И така че винаги ще мисля в ума ти как да те отчая, как наистина да отдели от вярата, да всем в главата съмнение, неверие. Обаче виж сега, Словото Божие Петър предупреждава чрез Святия Дух как да преминем през тази земя. Самия Петър казва: възлюбени, умоляваме като причастни чужденци на света, хора, които преминават. Обаче казва така, в края на 5 глава казва така: бъдете трезви и будни,
противникът ти, дявола като ревяща в обикаля, търсейки кого да погълне. Дявол гледа като ревяща търси кого да погълне. Но вижте, тогава се ще когато трябва и нашата реакция спрямо атаките на лукави, ако мога така. Съпротивете се нему, стоейки твърди във вярата, като знаете, че същите страдания се понасят от братите по света. Вижте, тук има една дума страдание. Защо? Точно когато човек е в страдание, в трудности, в изкушение, просто нещо се преминава през някаква тивота, точно тогава човек става по-уязвим. Тогава да дявол ни каза, какво става, не си Боже и тебе. Къде е твой Бог? Това състояние, защо няма изходен път. И много такива неща идват в моя човека. Но когато човек е вярвал в Христос, тези неща минат се отиват. Не опускат тези неща. Христос добре стоите твърди вярата. Всяко не твърди вярата. Стоим твърди върху това, което Бог е казал. Бог каза се Словото Божие каза. У него да приеха, Бог дай право да се рекат Божи чеда и си Божи деца. Писание казва, даже майка да се кръвници, а сега да се няма забравя. Захария казва, ако някой докача вас, докача се на окото ми. Евреи казва така, никой не забрави. Виждаме наистина много места Словото Божие ни уверява кои сме ние. Исус Словото Божие казва в последния стих на своето Евангелие на Матея, казва така. И ето, аз съм с това спешки до свършка на века. В една 14 месец каза, няма все да си даше до при вас. Римляни 8:31 казва, ако Бог от към вас, кой ще е против вас. На много места Словото Божие Бог насърчава да знаем, че Той е с нас, Той е в нас и Той няма да остане, ако да преминаваме през много неща. Сега много. Дявол и да обезсърчава, но Бог дава твърда вяра в това, което Той е. И сега от нас зависи истина. Искам да кажа нещо, което е важно. С много горе понякога и че си изкушенията, които Той е свят. Изкушенията. Нашата паднала естествена, нашата паднала природа много лесно се изкушава от това, което виждаме в света. Искам да кажа, че света, гледайки на този свят, винаги ще има нещо, което да изкуши. Винаги. Но въпросът от нашата визия, как да ще се преборим с тези неща. Много път съм дал Йосиф в Стария Завет. Йосиф, помните? Той беше изкушен. Братите му продадаха първо в рова, после продадаха на Валямци, оттам отива в дома Петефри. После там Петефри остави се цялата кръст на неговите ръце. Жената на Петефри искаш да бъде с него. Дърпаше го, той каза, как да се греша на моя Господ. И не нищо направи. Как да се греша? Сега дума, ако човек осъзнава кой е той. Той е този, който направи небето и земята. Той вече е тасъл. Той няма чало, няма край. Той не се променя. И в този вечният аз съм е дошъл при нас и ни е дал възможност да го повярваме, да го приемем. И каза, вие сте мои деца. И наистина този Бог изпрати Христос на тази земя, който влезе грехът на целия свят. И човек, като го съзнаваш, като го разбираш, с лека ръка не можеш да отрежеш да тренеш обратно. Защото знаеш, че това е строго нещо на нашия Господ. Това има цена. То при тебе идва безплатно, да, Бог ти го дава дар. Обаче, преди да дар при тебе има никой да заплати цената. И това направи Христос за нас. Така че трябва да осъзнаем. Сега, относно това, нека казваме си Божи деца, Бог е в нас, Духа е в нас, нас само Бог не говори. Това е много хубаво. Обаче, ако човек не разбира същността на Божие Слово, много ще се заблудиш и кажа защо. Защото ако не познаваш Божие Слово, могат много работи да ти говорят и ако не разпознаваш кой ти говори, може да много лесно завлечеш по тези учения. Точно така действат лъжеучителите. Сяват 90% истина, 10% квас. И когато хората не познават всичко на Словото Божие, ама този брат много говори. И тръгваш. И после става вече страшно. Сега, ще дам да пример Словото Божие, няма да говоря много на тях, но само ще да ги прочитам, да видите как двама Божии апостоли, как им говори и Бог, виждаме как говори Сатана в техния живот. Сега, читам Матея 16 глава, от 1 до 17. Тук е Христос със своите ученици. И своите апостоли казват така, според така човешкия син, човешкия син кой е? Той ги пита, какво мислят хората за мене? Той ги пита си и тях. Да им какво говорите? И тогава рекоха, едни казват, че Ян Кръстител, други пък, че Илия, а други, че е Еремия, и после един от пророците. Това говори хората за Христос. Сега. Обаче тук беше после един директивен въпрос. Казваме, но според както вие казвате кой съм аз. Вече въпросът е личен. Вие какво мислите за мен? И сега, Симон Петър, той беше един от най-ревностните апостоли на Христос, Симон Петър.
Какво каза сега? Ти си помазаникът, син на живия Бог. Това е 150 изповед. Ти си помазаникът. Сега, какво казва Исус Христос сега? Блажен Симоне Синьонов, защото и плът и кръв не се открили това, но Отец ми, който е небесата. Виждаме, че Бог открива на Петър кой е Исус Христос. Бог открива чрез духа. Сега. И после каза така. А пък аз ти казвам, че си Петър. И тая кана ще се гръде моята църква. И портата няма да дадат. Дочка добре. Малко по-долу сега, виждаме какво става сега. Вижте, сега внимавайте добре. От тогава Исус почна да известява на учениците си, че трябва да отиде в Иерусалим и много да пострада от старейшините, главни свещеници и книжници да бъде убит, един ден да бъде разкъсян. Той им каза цялата истина в един стих. Това ще бъде там. Същия този Петър ще каза, Петър си ако прави. Тогава Петър го взе и почна да го мъмри. Като каза, Богът те се смени, Господи, това никак няма да стане с тебе. Сега дума Петър да е дал, не Петър иска да чака, аз съм тук, като съм така, тя да отидеш там. Това беше човешко. Сега ви че ако става сега тук оче. Каква беше реакция на Исус Христос? А той се обърна и рече на Петра, мани Сатано зад мене. Ти не мислиш за Божите неща, а за човешки си. Интересна работа. Преди малко каза на Петър, че Бог му открива, а тук каза на Петър, мани Сатано. Значи виждаме, че в човешки ум винаги може да говори Бог, може да говори и другия за жалост. И човек трябва да пресява кога, кой говори в ума му. И това става точно когато човек обновява ума си чрез Божие Слово. Когато познаваш Словото на Бога, Бог никога няма да говори нещо, което да е противоречие на Божие Слово. Ще малко по-натър тази тема. Сега, значи виждам Петър как най-ревностен апостол беше и ще кажа, и наистина, когато помните на 50-та, кой говори от апостолите? Пак Петър. Първият апостол, който говориш Петър. След това в Галатяни каза, че Петър и Яков и Йоан бяха стълбове на църква в Иерусалим. Църквата, значи той бяха един от най-ревностните апостоли. Сега тези Яков и Йоан, пак тях какво са получили сега. Че тези неща да разбират, че тези хора бяха от Бога избрани като апостоли, имаха сила от Господа. Бог беше дали власт и сила да вършат много неща. Но и при тях имаш проблем. И този проблем може да имаш и ти и аз. Ако не разпознаваме Словото Божие, и ако не разбираме този, който ни шепне в ушите. Ще кажа, що вижте, знаете, днес много хора достигат самоубийства. Вървят от моста, що? Има и който му говори. Друг тук се е бесил, тук се е направил нещо. Да, наистина това са много неприятни работи. Те са защото някой ми говори на тези хора в ума. Отвън като гледаш, нищо няма човека, но в ума става така, разбирате ме. Затова е много важно човек да обновява ума си чрез Божие Слово. Само ще пиша за обмяна на ума. Сега двамата другите братя в Господа, Яков и Йоан, която ще има с тях сега. И когато се навършише дните да се възнесе, той насочи лицето си да пътува към Иерусалим, за дума за Христос. И проводи пред себе си пратеници, които отидоха и влязоха в едно самарянско село да приготвят за него. Но не го приеха, защото лицето му беше обърнало към Иерусалим. Това е, че пътя към Иерусалим вече там ще отива да се извърши Словото. Като видяха това, учениците му Яков и Йоан, оттатък беше Петър, тук за думата ученици, другите. Рекоха, Господи, искаш ли да заповядаме да падне огън от небето и да ги изтреби? Когато строи Илия, чакай се. Илия това го направи за онес, за пророци, лъжепророци, тук няма нищо такова. Сега виж какво става. Те казаха, искаш ли да правим това или? Значи реално, тези хора мислеха, че имат тази сила да падне огън от небето. Значи ще каза сега. А той се обърна и ги смъмра. И рече, вие не знаете на какъв дух сте. Защото човешкият син не е дошъл да погуби човешкото душе, но да спаси. Той каза, вие не знаете на какъв дух си. Сега дума, този, който им даде този акъл, ако му каже, това не беше Бог. Това не да звикаме горе от небето нещо. Трябва да разпознаваме Божия глас от останалите гласове, които идват към нас. Божия, ще дам пример сега, знаете, някой ще каже как да разпознавам Божия глас. Ще дам пример сега. Вземете едно етенци, 5-6 душни етенци,
Вържете му очите. И го посетне къде е стол седне. Пред него ще минат 100 човека. 50 жени, 50 мъже. И всеки ще назове по име. Ще каже Иван, да преминава. Той ще каже, това е моята майка, това е моя баща. Как ще ги познае? По това, което чува. Не по гласем. Не по това, че ги вижда. Значи цяло дума, християнина трябва да разпознава тогава, когато Бог му говори. Трябва да разпознаваме. Вижте сега, после да продължим малко по-нататък. Лука 12 глава. Там, Римлян 12 глава, там точно говори за обновяването на ума. Това е първи и втори стих. И тук много ясно е казано наистина как трябва да става тази промяна. Защото представете си, ние при Бога. Бог ни наворажда да прави това ново създание. Но коя е нашата част в случая? Всичко става от Господа рождението, но нашата част е да обновява ума си. Имаме да растем познаването на Господа, да обновява се, да разбираме вече Божие Слово и Божията воля за нас. Словото Божие казва така. И те, моли, братя, поради Божите милости, да представи тялата си в жертва жива, свята, благодатна на Бога, като ваше духовно служение. И не се образят с този свят, но преобразявайте се чрез обновяването на ума си, за да познаете от опит, че това е Божията воля, това, което е добро, благодатно и съвършено. За да познаете. Обновяването е, вижте, това Слово Божие трябва да учтем всеки ден. Да влиза в нас. И вижте, макар че не всичко разбираме, влизайки в нас, Бог ни дава постепенно това, което е че в нас, да има разбиране за Него и да го живеем. Някой каза, ако само говорим, а не вършим, лъжим в себе си. Така че, за да разбираш нещо, трябва първо да съждаваш върху него, да го приемеш, да кажеш, Господи, научи ме наистина това слово да част в моя живот. Сега, можем да кажем, че това слово е, и както е предупреждение, така е актуално за посланието на Христос. Тези, които следват Христос. Това е актуално за толкова, защото вижте, няма човек, който наистина да каже, аз съм 100% сигурен на това, което Бог ме говори в ума и че няма никакви проблеми. Ще кажа защо? Защото много пъти виждаме хора, които тръгват след Христос, постъпват по други пътища, на жалост. Защо? Им някой им говори. Разберете, битката, която води християнина, ако мога в него житейски път, не е някъде навън. Ние не виждаме дявола като някой да рога да пита, като с някой така с роги. И тук идва, в ума. И когато не се човек не осъзнава какво става в ума му, той много лесно може да губи битката. Защото Бог е ангажиран с нас до толкова, доколко не се предоставим в неговите ръце. Ако не оставим някой друг да не нашепва, кой не е виновен? Сега, нещо, което е важно. Този, който ти говори, има за цел да те води, да ти дава насоки в живота. Знаете, когато човек приеме Христос, Христос му говори, насърчава го, наставлява го, получава го, изгражда във верата и целта е, знаете коя е? Целта е да бъдеш в небето. А докато дявола винаги дава точно обратното. Неговите насоки имат една цел. Да обезкуражават, да обезсърчат, да ти кажат, няма Бог, едва не това е живота, я ще пи носите на трихи. Вижте, в Първо Петрово, първа глава, ще взема тук, ако сега само да прочитам накратко, каза така, в което спасение се радвате за малко време, ако да скърбите сега, ако пътим разни изпитания. Виждаме, тук се говори сега, тук говори на наследство, което има в небесата, наследство нетленно, неоскверняемо, което не повяха, запазване на небесата за нас, които с Божия сила се запазени, бардени, че свярат спасение от този спасение. Виждаме тук Словото Божие, като в небето има нещо, което Бог е приготвил за нас. Цялата земя, преминайки, може понякога да приемем и при изпитания, и при страдания, ако е необходимо казва Словото Божие. Но, когато преминаваме, не трябва да ме насърчава. Напротив, трябва да знаем, че прицелната точка е Христос. И Бог е с нас. И Словото Божие казва така, когато любите, без да сте го видели, когато като вярвате, без сега да го виждате, радвате се с неизказана и простанна радост, като получавате следствието на вярата си, спасението на душите си. Това е най-важното, най-ценното. Всичко друго на тази земя, което може да придобиш, няма полза, ако няма Христос в твоя живот. Каква полза? Може да си най-богатия, може да имаш всичко какво от това. Представете си имате най-хубавата къща, най-хубавата кола, семейство идеално, деца, обземете си добре, добра работа, пари, всичко най в този свят. Господ го няма. Ето, утре свършат дните. Какво става, на къде отиваш?
живял се на празно. Самият Соломон каза Словото Божие в там 4 глава. Той каза така: имах жени, имах богатства, имах власт, имах мъдрост, имах слуги, имах слугини. Всичко, което можеш. От нищо не лиших погледа си от очите си. От нищо не лиших. Обаче, когато се обърнах назад да правя разметка на живота си, знаете го казвам? Разбрах, че всичко е суета на светите горе на вятъра. И ние пазваме книгата Екклесиаст, последните си го казва така: бой се от Бога и пъй заповедите му, защото това е всичко за човека. Това е най-важното. Да имаш страхопочитание от Господа, да правиш Неговото Слово, значи това е пътя, който може да извършиш с Него. Сега, в първо Солунце 5 глава, виждаме сега стихове за насърчение. Това е Бог разбител. Бог насърчава. Бог наистина винаги показва пътеката. Бог е този, който казва: с теб няма да остане, се присяне. Въпреки че казва така: праведният и 7 път да паднем, по ще родиня. Обаче, ще се прединя, ако си пътя. Ако си някъде на място, как ще стане работа? Как моите бълни всеки отиде. А сам Бог намира да я освети напълно и да запази непокътите духът, душата и тялото ви без порок до пришествието на нашия Господ Христос. Верен е онзи, който ви призовава и ще извърши това. Ще знаем, че този, който ни призовава, той е верен. И да им при него, той е верен да направи всичко необходимо за нас да бъдем полезни. Той казва: това стойте твърди във вярата. Не се опитвайте да вършите нищо по-човешки. После се прекът на Господа. Вярвам, че Бог е верен да извърши това, което е обещал. Негово слово наистина е толкова актуално винаги. Той там винаги има неща, които ни казва да държи в своята ръка. Докато лукавия идва наистина с цел да канне, за кой да погуби. Сега искам така, ще мога Бог продължава да говори и днес. И сатана продължава, но сатана изопачава. Сега ще им точно словото бъде. Знаете какво значи изопачава? Сега, когато някой говори истина, 100% това е истина. Но когато говори 10% истина, 10% не истина, вече тази истина е изопачена истина. Тя вече не води нататък за където тръгна. И сега, когато истина се изопачи, тя става заблуда, лъжеучение. Сега ще начина и пример сега, ще е много елементарно. Бог казва: покайте се, защото заплатата на греха е смърт. Така е Словото Божие. Рима 16 казва: заплатата на греха е смърт. Кое е необходимо? Покаяние. Това е. Обаче Сатана казва: не се притеснявай. Бог е добър. Бог е любов. Вижте каква е истина. Не се притеснявай. Бог е добър, да. Това е вярно. Бог е любов. Това е вярно. Обаче не се притеснявай, не е вярно. А ако ти живееш в грех, ще получи заплата на греха си смърт. Обаче дявол идва, ставя една обивка върху греха, като спокойно, Бог е добър. Няма също. Искам да кажа, че така работи дявол и днес. Изопачава се истината. И истината вече няма сила. Словото Божие каза: отречено от благочестие, благочестието отречено от силата му в Тимотей. Сега, нещо, което мога да кажа в едно изречение, че Бог иска неговите деца да разпознават гласа му и да го следват. Значи, важно е сега, когато разбираш кой ти говори, да разпознаваш неговия глас. Сега Бог, наистина виждаме Словото Божие, Бог отиде при Моисей и му говори. Отиде при Гидеон и му говори. Бог говори на Павел във видение. Имаше много случаи, когато Бог говореше директно на други Божии хора. Говореше на пророците. Така че Бог говори и днес. Въпросът е, човек трябва да има уши да слуша. Сами Христос казва Словото Божие: който има уши, нека слуша. Трябва да бъдем внимателни, да бъдем на чистата на Божия глас. Той еврей каза: ако днес чуете гласа му, не закоревявайте сърца си. Не се прави, че не го чувате. И аз мога да ти кажа, че когато Бог ти говори, той има за цел ти да го чуеш. И той ще ти говори така, че ти да го чуеш, да го разбереш. Въпросът е дали ще се покориш, това е въпрос. Бог не ходи така, как днес имам пълно за празно. При Бог няма такова нещо. Бог говори ясно и разбираемо, така че този, който трябва да учи, той ще го учи. Въпросът е наистина дали ще отидеш да говориш с Господа. Сега, може да кажем, кой говори в живота ти, така малко се върна в Словото Божие сега. Първо Битие, 2 глава, когато Бог създаде Адам, още не беше създадена, Ева нямаше още. Бог създаде Адам и го поставя в Едемската градина. И ще му казва сега:
Виждаме тук Бог говори на Адам. И Господ Бог взе човека и го засее в Едемската градина, за доброто да я пази. И Господ Бог заповяда на човека, заповяда. Виждаме, че Бог говори на човека сега. От всяко, казвайки, от всяко дърво, градината свободно да идеш, но от дървото за познаване на доброто и злото да не идеш, защото ден, когато идеш, от него не ще умреш. Виждаме колко е важно последствието. Мислим, че Бог Адам не разбира какво говори тук. Адам разбира всичко много добре. Но Адам се каже да се покори на Божия глас, на заповедта. Обаче след това виждаме, че другия Бог, Богът на този свят, отиде да говори на Ева. Сега, Бог говори на Адам. Дявола говори на Ева. Вижте какво става сега. Словото Божие каза така. И змията беше най-хитра от всички плоски зверове, които Господ Бог беше заповядал. И те каза на жената, виждаме, че дявол чрез змията и до Ева. Истина ли каза Бог? Вижте, поставя под съмнение Божиите думи. И каза така. Истина ли каза Бог да не идете от никое дърво на градината? Истината е, че той каза да не идете, а така истина ли? Виждаме какво става как вкарва съмнение. Леко маловерие. Жената каза на змията, от плода на градинските дървета може да идем, но от плода на дървото, което е след градината, Бог каза да не идите от него, защото не да се пред него, за да не умрете. Това е истината. Обаче какво става сега? А змията каза на жената, не, няма да умрете. Лъжа. Но знае Бог, че днес, когато идите от него, ще ви се отворят очите, ще бъдете като Бога и ще познаете доброто и злото. И знаете си какво стана. Ева се греши, изяде, отиде после там и после стана на страшност. Греха целият свят. Сега, каза истина, каза Бог. Съмнение. Сега, когато говори другият, не Бог, когато говори дявола, винаги ще поставя под съмнение Божите обещания, Божите думи. Винаги. Това е дяволът, видите. Пак е истина, но има нещо около истината. Така и в ученията, които се проповядват тези последни времена, за жалост. Има много истина, малко фалш. И понякога този фалш става отгоре над истината. И хората седат в фалша, за жалост. Разберете ме, Исус казва Словото Божие, ще познаете истината и истината ще прави свободни. Няма нужда да внася нещо повече от това, което беше написано. Така че, когато някой говори нещо, което го няма тук, този човек не говори от Бога. Ще кажа, защо ви сега. Аз съм слушал много проповедници във времето. Искам да ви кажа, понякога има хора, които наистина нямат много добър решение да изговарят на това. Имат определени Божи думи и това са техните думи, с които могат да говорят. Но аз никога не сръчвам за думите. Усещам духа, който говори там. Усещаш това, което иска да каже. Може да не го казва по най-правил начин, но усещаш духа и наистина казвам, да, Боже, това си. Не винаги е философията, красоличието в това, да може да се казва добре, е истината. Винаги за истина стои дух, това е Божия дух. И за това ще стои дух. И християнин трябва да усеща, да разпознава нещата. Сега, каза, не, няма да умрете. Дявола излага Ева като призрачителите на Христос, на Бога. Бог каза, ако идете, ще умрете. Тя каза, не, няма да умрете. Този, който дава живота, каза, ще умрете. Този, който е фалшив, каза, няма да умрете. Вижте, фалша сега. И нещо, което каза, и ще бъдете като Бога, азът. Дига вече азът на човека. Сатана винаги изопачава Божите думи, винаги изопачава. Ще дам сега пример Словото Божие. Изкуса Сатана. Матея 4 глава, когато Исус Сатана имаха така среща в пустинята. И вижте какво се там сега. Накратко ще се спреме в тези неща. Матея 4 глава. Исус беше отменен от духа пустинята, за да бъде изкушан от дявола. След това после 40 дни, 40 нощи, той не е посел гладня. Ето, представи, той е гладен и е в пустинята. И те изкуси да дойде и му рече, а ако си Божий син, вижте какво става така, отново съмнение, си Божий син, в Матея 3:17, Бог казва от небето, този е възлюбен ми син, в когото е моето благоволение. Край. Обаче се казва, ако си Божий, вижте отново съмнение, вижте, дявола, той не се е променил. Той винаги подлага под съмнение Божиите думи. И наистина така идва и днес с хората. И каза така, а той в отговор му каза, писано е,
Не само всякакъв човек, но всяко слово, което се от Божиите уста. Тя се пише в този закон също. И тук Исус го повтаря това нещо. Тогава дяволът го завежда в Светия град и му поставя го на крилото на храма и му каза: ако си Божий син, вижда, отново показа: ако си Божий син, хвърли се долу, защото е писано, ще заповяда на ангелите. Виждаме колко сега, как съмнението и истината. Ще заповяда на ангелите, това е истина за тебе и на ръце ще те вдигнат, да не би да удариш о камък на ръце. Виждаме как поставя съмнението, истината и пак вървят ръка за ръка. И тогава Исус му каза: писано е да не съдиш Господа твоя Бог. Пак го завежда дявола, много висока планина, показа му всички царства на света и тяхната слава, и му каза: всичко ще ти дам, ако паднеш да ми се поклониш. Интересна работа, кой на колко ще даде. Всичко това, целият свят е на Бога. Псалом 24 каза така: Господна е земята и всичко има в нея. Виждаме тук сега, отново с заблуда, с фалш. Тогава Исус каза: мъж Сатана, защото е писано, на Господа твоя Бог се покланяш и само него служиш. Тогава Сатана си отиде. Ако съм нека, вижте, каква са заблудата има и днес. И ако ние разпознаем Словото Божие, много лесно можем и така. Истината, която обрича малко с фалш, малко с съмнение, малко с неверие, малко и да се лансира. И аз те кажа, че затова Словото Божие казва, че в последния начин има много лъжещи, лъжепророци, лъжеапостоли и много неща стават. Защо? Защото обича да нас нещо, което едва ли да гади охота на хората. Нещо, което е различно. Защото когато говориш само Слово Божие, като че не е толкова актуално. Да има нещо различно. Ама това нещо не е от Бога. И сега вървеше и говореше това Слово. И това остане на нас църква. Ако ние постоянно прибавяме, украсяваме, това че не е това Евангелие, не е също благовестие, това друго благовестие. И сега, искам още малко да продължа в тази тема сега. Специално. Първия на 4 глава, Йоан каза така: не вярвайте на всеки дух. Сега тук някакви какви духове, какво да вярваме. Искам да го разбирате това нещо много добре. Аз така, за всеки дух учение, така, нещата вървят ръка за ръка. А така не вярвайте на всеки дух, разбирате го, не вярвайте на всяко учение. Вижте, kada каза, всеки учение стои дух. Ако учението е по Бога, стои Божия дух. Ако учението не е от Бога, стои другия дух. Разбирате му. Но човек може да разпознава кога той говори и от кого говори. Вижте, има едно предупреждение, първо една, 19 каза така: от нас излязоха, но не бяха от нас. Защото ако бяха били от нас, чак се останат с нас. Но излязоха, за да се види, стане едно, че те не са всички от нас. Значи има време, когато тези, които са от другия, започват да изплуват нагоре и се виждат. И когато разбираш кое е, всеки търси истината. Всеки иска да бъде спасен. Аз не искам да седна човеци. Не искам да седна на Господа. А Господ е за Словото си. И Словото Божие казва: възлюбени, не вярвайте на всеки дух, но изследвайте духовете, дали са от Бога. Изпитайте духовете или ученията, дали са от Бога. Защото много лъжепророци излязоха по света. По това ще познаете Божия дух. Всеки, който не спяда чрез Христос, дали е път от Бога. Искам да кажа, че самото Слово Божие е индикатор, критерий, който ти помага да разбереш това, което е към тебе като учение. Дали е аджеба Бог стои зад него или някой друг. Ако е много интересно, много нещо, което фашкираш, нещо съвсем ново, няма такова нещо. Ако някой ми каже, че нещо ново, съмнявам се, какво ще ми кажеш. Ако е толкова ново, че не е Библията, то не е библейско. Ако е Библията, тогава не е ново. Няма какво да ме изненада. Сега, Словото Божие казва така: само мани са много зад мене. И така, изпити духовете да са от Бога. Виждам случай на си как Сатана измами Ева. И за жалост, вижте, и днес към времето, в което живеем, някой казва, той беше преди 2000 години. Да, той беше преди повече от вече 5-6 хиляди, извинявайте. Но си му кажа, че Бог е същия, Сатанието е същия. И неговите поход са същия. Бог е да спасява, Сатана е да погубва. Вижте, в Йоанна Словото Божие казва, че в Йоанна 37 казва, че целта на Христос каква е, вижте. Целта на Христос не е да погубя, а да спаси. И на това каза на своите апостоли тогава в Петър, на Яков Йоан каза така: понеже Бог не е пратил на света Сина да съди света,
но светът да бъде спасен чрез него. Целта на Христос е да спаси света. И сега в Коринтияни казва така, защото не е много за вас с божествена ревност, каза апостол Павел. Понеже сгорих си един мъж, този мъж е Христос, невяста е в църквата. И така, да я представите като чиста девица на Христа. Но вижте сега тук долу каза, но боя се да не би както земята измами Ева, с хитростта си, да се разврати умътви и отпаднете от простата чистата година на Христа. Да се разврати умътви. Виждаме, че всичко става в ума. Когато там почват много учения, лични неща да стават в учение, които нямат още с Божие Слово. Човек се вече едва не се разколебава и не разбира кой е истина. Понякога на хората, като виж колко, ами той говори за Бога. Чакай. Това е най-лесно. Така се олая човек. Говори за Бога. Кога значи говори за Бога? Ти всеки ти говори за Бога. Всяка една религия говори за Бога. Всяка една религия. Бог има всяка религия има. Обаче, пътят към Бога е само чрез Христос. Исус каза, аз съм пътят, аз съм истината, аз съм и живота и никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. Слава да бъде на Господа. И нещо, което мисля, трябва да разберем, това, което стана, което направи Адам, това има значение за нас днес, макар да е било при 1000 години. Защото той беше представител на човешкия род. И решенията, които имаше последствия. Те решиха с Ева да се грешат и за Словото Божие каза, че с тях греха влезе света и че греха е смъртта. В Римляни 15 казва така, за това как че си един човек греха е смъртта, света и че греха смъртта и по начин смъртта мина в човеци, понеже се грешиха. Това е положението. Но сега въпросът е, че къде е изходният път? Изходният път е Христос. Всички хора са грешни, при Адам. Но тези, които правят Христос, вече придобият Христовата Божията правда. Словото Божие казва така, и тъй както че с едно прегрешение дойде осъден всички човеци, така че с едно праведно дело дойде на всички оправданието, което докара живот. Сега, докато всички хора са грешни, по презумпция, ще Адам и Ева. Но кои стават праведни? Тези, които повярват Христос. В 2 Коринтияни 5:7 казва така, Бог направи грешен онзи, който не е знал грях, да ставим чрез него ние правени пред Бога. Виждаме, че чрез Христос ние ставаме правени пред Бога. И сега той взима греха на себе свят върху себе си, да можем ние, чрез вяра в него, да имаме тази надежда за небето. И сега, това стана с Петър и Яков и Йоан. Това може да слуша всеки. Ние просто казвам Петър и Яков и Йоан. В едната история беше Петър, с Христос говориха, в другата история беше Яков и Йоан. Това са тримата, които от Галатяни казват така, че Бог ги поставя да бъдат стълб от църквата, стълб. Сега те бяха най-най-най в църквата. И ако тези трима, които ги поставя Бог да бъдат най-най-най, виждаме какво става при тях. Дявола продължава и днес да мами. Продължава и днес да върши също това, което да лъжи хората. Но въпросът е, тези, които са предали от Господа, имат надежда. Имат надежда, че Бог е с тях. И имаме Божие Слово. Затова Словото Божие казва, не преставайте да се събирате. Защо се събираме? Ще кажа защо. Сега представете си, говорим просто така да разсъждаваме. Адам и Ева бяха семейство. Ако сега Ева почиташе Адам като съпруг над него и когато отиде там и чу думите, които да изкушат, те веднага ще да избяга при Адам да каже, Адам, ела там, някой ми говори. И тогава може ще стане нещо друго. Но Ева се подари, разговаря се, влезе в лица с дявола, се греши и после накара и може да се греши. Колко е важно семейството наистина да стоим както Словото Божие казва. В Битие, дедът ще си казва така, за този човек ще баща си и майка си. Се провери към жена си и те ще станат тя плът. А относно жената казва така, на мъжете ще бъде покорено всяко това желание там Битие. Тук не става дума мъж да бъде като терорист, да тероризира. Тук става дума, че Бог е поставил глава на семейството да бъде мъжа. Жена да бъде помощникът. Но, разбира се, това е едно цяло, разбира се. Няма как да дадеш едно друго. Но като цяло Бог дава мъдрост на мъжа да ръкува семейството. А жената му дава мъдрост да бъде добра стопанка, като майка, като се грижи. И когато това е наистина
когато спазват тези правила от Бога и семейството е благословено. Когато се обърне каруцата, жената е горе, мъжът е долу, не се говори тогава. Се стане като Адам и Ева. Така че това са неща, които са важни да ги знаем. И сега Словото Божие казва, не вярвайте на всеки дух. Самия апостол Павел предупреждава в Тимотей за тези последни времена. Именно когато ще има много учение. И сега виждаме колко много има. Макар че християнството разграничава като цяло от основна религия. За жалост и самото християнство вътре в себе си има лично много клонове, има много учение и понякога не всяко учение води към добро, за жалост. В Първата Тимотей 4 казва така. А духът изрично казва, че в последните времена, това е предупреждение от Святия Дух. Някои ще събват вярата и ще слушат кошат извамни духове, бесовски учения. Те са ръка за ръка. Извамни духове, бесовски учения. И зато е апостол Павел казва към Тимотей, внимавай на себе си и на поучението си. Постоянство е това, което, защото като правиш това, ще свършиш себе си и слушателите си. Значи, това не е шега работа. Така че трябва да внимаваме какво слушаме, какво приеме, кой ни говори, кой слуши към това слово, което е към нас. Аз много пъти в Словото Божие съм казал, аз не ставам срещу пастири, но мога предимно да ставам срещу учения, които не са библейски. И затова до себе си имам хора, които знам какво проповядат, просто не ги слушам. Това е моето разбиране. Нищо лошо не казвам на никого. Като цяло всеки трябва да подбира хората, които слуша. Вижте, в Матея 15-14, сам Христос каза на фарисеите в прав текст. Каза им така. Тия ли се приближават при мен с устата си и въобще слушнете си, но сърцето им дали си от мене. Обаче на празно не почитат. На празно се, като правят да започне човешки заповеди. И ще почнат така. Оставете ги. Те са слепи водачи, а сляп слепец ако води и двамата ще паднат в ямата. Значи виждаш тук, слепецът ще пътува към ямата. Лошо е този, който го следва. Който не осъзнава кого следва. Това е, че искам да кажа, трябва да сме много внимателни. И тук ви казвам, че всеки сам в крайна неща избира за себе си кого слуша и кого следва. На никога акъл не давам. Никога му каже, че то спаса. Аз нямам тази презумпция да кажа кой го слуша. Но имате Божие Слово. Сверявайте, когато чуете някой проповедник, сверявайте, който говори, дали има в Словото Божие. Ако говори неща, които са смущаващи, сменете канала. В Римляни 16 така, 16. Не знаете, че хумът предават себе си, като посъщност ги. Суди се на този, който се покорявате. Било греха, който докара смърт, и на посланието, което докарва живот и правда. Знаете, святия, който е в нас, той Бог за това го изпрати. Да напъсва, да направи. Така че не сме сами, ако някъде нещо не разбираме, нека се молим на Бога. Нека Духът е в нас, не сме храм на Бога. И когато се молим, Бог ще нас ки, няма да оставя в невидение. Аз също съм имал в себе си така. Когато има някакво съобщение, се моля и Бог ми дава така конкретно неща да се коригирам. Сега ще дам сега в 11.16 така. А когато дойде онзи духът на истината, това дума Свети Дух, ще ви опътва във всяка истина. Значи, виждаме какво става. Свято ще напътва всяка истина, защото няма да говори от себе си, но когато чуя, ще говори и ще ви извести за едните неща. Той мене ще прославя, защото от моето ще взема и ще известява. Целта на християнството е, на Светия Дух е да прославя Христос, да излезе Христос и ние като наистина да го следваме и да отидем при Него. Това е нашата цел. Като апостол Павел да кажем, до всяка досега до Христово възкресение. Вижте, в Римляни, ще прочита тази последния си, който ще го чета сега, относно това, че християнът трябва да бъде чувствителен към Духа, да се оставя Бог чрез Святия Дух да го води. Това е нещо, което трябва да се молим, Бог да дава мъдрост наистина всеки от нас в това отношение. Защото всичко е толкова индивидуално, никой не може да каже на другия така прави и така ще стане. Всичко е толкова индивидуално между Бога и човек. Всеки човек трябва да се моли да бъде чувствителен към Святия Дух и Бог да го води чрез Духа си. Словото Божие казва така, понеже тези, които се управляват от Божия Дух, те са Божии синове. Защото не сте приели дух на робство, да бъдете пак на страх, но приели сте дух на усиновление, чрез който викаме Ава Отче. Така и самият дух, свидетелство на нашия дух, сме Божии деца. Слава да бъде на Господа. И така се завърши с това. Да бъдем чувствителни към Святия Дух, да се оставим Той да ни води. Слава да бъде на Господа, нека Бог да благослови. И така ще дам сега думата сега, ако някой нещо иска да сподели в Словото Божие.
било като въпроси, било като отговори. Къде си, Руя? Тук съм. Така става да бъдем, Господа.